В днешният клип ще ви покажем монтиране на 6 ключа за осветление в 3 отделни конзолни кутии, разположени вертикално на стената. Или накратко, ето това, право да се получи това. И ако се чудите защо попаднахте на този безмислен клип, можете да се абонирате за канала. Както разбрахте, днес ще монтираме едни стилни ключове, за да може бъдещите собственици да се докоснат до истинския лукс. И са най-големите турбоиграчи на Френската ривиера. След като сглобихме всички детайли, се оказа, че има една малка уловка. Конзолите не можеха да се монтират заедно, като се сглобят една за друга, заради ето това разстояние тук, което изискваше монтиране на всяка по-отделно. И ако се питате откъде идва това разстояние, не, то не идва като печалба от пирамидни схеми, а се получава, защото челните рамки са малко по-широки от самите конзоли. И от цялата задача най-трудно беше как да измислим да монтираме всяка конзолка по-отделно, така че те да са на точното място и след като сложим челната рамка да няма разминавания. И в един момент, о чудо, нашите приятели зелените човечета ни пуснаха решението от космоса. Решихме да използваме ето този профил, който тайно откраднахме от картомаджията, и да закрепим правилно конзолните кутии. И всичко да стане топ газария. На световно ниво. Получи се ето това инженерно чудо. И дойде време да вземем антифоните, маската и очилата и да започнем да рушим. Викнах майстор у дома за поправка на чешма и дойде едно момче, пита кранче ли тече. Викнах майстор у дома за поправка на чешма и дойде едно момче. Сътворихме набързо тази яма, в която гипсирахме новите конзоли. И накрая се получи ето този брутален крайен резултат, в който всички елементи от новите ключове паснаха перфектно.